Готов ли си заедно да научим задно салто в 4 лесни стъпки? Да започваме! За първата основна стъпка ще трябва да скочите предимно нагоре и много малко назад, плюс разбира се падането по гръб. Също така, винаги когато скачате нагоре, се стремете да гледате направо и главата да е прибрана, както и да изкарате таза и гърдите нагоре. Стремете се към контрол, а не към сила. Стъпка номер 2 ще трябва да направите същото упражнение, само че този път свиваме и хващаме краката, за да достигнем максимална височина преди да започне обръщането. Стигаме до стъпка номер 3, а тя е кълбо назад. Винаги стъпвайте на крака, когато правите кълбо назад. Това е така наречената тък позиция, която ускорява въртенето. Също така главата винаги трябва да гледа към коленете, а не назад. Добре, стигаме до стъпка номер 4, а тя е отваряне и приземяване. Когато усетите, че сте се завъртяли достатъчно, отворете тялото, краката надолу и използвайте ръцете за баланс. Също така приземяването да е с леко свити колене. Да видим. Вярвам, че този урок ви е харесал. Може да коментирате кой да е следващия трик, над който да работим. До скоро!